Здравейте, господин Рахнев. Много ми е интересно каква е основната цел и какво ви мотивира? Основната цел е да правим всяко добро, което може да бъде направено, да засаждаме повече гори и дървета в България и да покажем на хората, че доброто е възможно. Когато човек силно желае нещо, когато намеренията са му чисти и безкорисни, цялата вселена някак помага и хората могат да се обединяват и в България могат да се случват хубави неща. Така че първоначалната цел беше да засадим една гора, после стана да засадим 1 милион дървета. Тази пролетта на 2025 година ще достигнем 5 милиона засадени дървета с доброволци, но много отдавна, вече 6-7 години, ние правим много повече от засаждането на дървета. Правим много добри дела, даряваме храна на възрастни хора, помагаме дори в международни кризисни ситуации, пращахме тирове за Сирия и за Турция, помагаме в кампании, в които събираме средства за лечение на деца и всякакви други неща. И толкова много са нещата, които живота, знаете ли, не е много справедлив, но ние хората можем да променим малко баланса. Както знаем, дърветата са много важни за околната среда. С такава цел ли го правите като цяло, за да може да се опази? Защото виждаме на къде върви като цяло света. Да, целта е да остане нещо и след нас. Ние сега седим на сянка в летните месеци, защото някой отдавна е засадил дърво. Когато ние засадим дървета сега, децата ни ще стоят на сянка, ако използваме тази метафора. И без значение дали вярваме, че климата се променя или не, всички ние го усещаме, особено в региони като Петрич, като Сандански, където летата са все по-топли и все по-сухи. Нуждата от дървета е толкова силно видима, защото то не е само жегите, то е и сушата, безводието, което имаме. Понякога са проливните дъждове, които водят до наводнения, както беше в Карловските села преди няколко години. А по същия начин имаме всякакви климатични аномалии и дърветата са най-естествения начин. Тя природата го е измислила, земята го е създала следствие на милиони години еволюция. Ние просто имитираме природата, за да имаме един по-добър свят за нас, хората, защото ние сме част от тази природа. Макар че времето днес наистина е доста хладно, в Сандански също бяхте сутринта и тук виждаме, че има доста хора, което предполагам и се вижда в очите ви, че много ви радва. Радваме, да, ми е хубаво и слънцето ми е хубаво, че изгрява. Прогнозите за времето днес трябваше да бъдат от 10 до 12 градуса в часовете, които провеждаме събитието. Истината е, че в Сандански бяхме на минус 1 градус, тук сме около 1-2 градуса и въпреки това имаме стотици хора. И тази подкрепа за мен значи много, защото колкото и да е голяма една мечта, колкото и да е дошло времето, колкото и да е споделена от обществото като разбирания, тя не може да бъде осъществена в такива мащаби. Няма как сам човек да засади 5 милиона дървета. Но когато в десетки градове в България отидем и бъдем посрещнати от такива прекрасни, ентусиазирани хора, от малки деца, които ще засаждат за първи път дървета, от възрастни хора, които знаят, че няма да ядат от плодовете, за съжаление, някои от тях на дърветата, които са засадили или не много дълги години, но искат да засадят. Виждат смисъл, искат да остане след тях. Това и за мен ми дава мотивация, дава ми сила да продължа, когато е трудно, а то не винаги е лесно, понякога е трудно. Какви дръвчета си взехте? Плодни повече. Или плодни? Да. Имате къща на село и ще ги засадите там? Да. Предполагам, че ще се полагат доста грижи за тях. Разбира. Хареса ли ви инициативата, която се случва тук днес в градския парк? Аз тия години на село една градинка и там саждам по-малко. Сега като разбрах, дойдех да взема и да видим. Какво си взехте? Сливи, кайсия и вишна.